Финираш, пускаш ли? Здравейте и добри дошли в новото ни видео. Аз съм Скаличката на БГ, зад камерата е Супер Дани и днес с Супер Дани ще се сменяме, за да ви представим една класация с 15 факта за лично моят идол Кристиано дос Сантос Авейро Роналдо. Кристиано Роналдо е роден на 5 февруари 1985 г. в бедно семейство в малкото португалско градче Фушал на остров Мадейра. Кристиано Роналдо е кръстен на американския президент Роналд Рейган по това време от баща си, който е имал големи симпатии към него и цялото семейство го е подкрепило много и са били доста привързани към него. На 15 годишна възраст Кристиано Роналдо претърпява сърдечна операция, която застрашава живота му и бъдещата му кариера. Кристиано Роналдо няма нито една татуировка по тялото си, за да може редовно да дарява кръв на нуждаещите се хора по света. По време на скок Кристиано Роналдо генерира сила, превъзхождаща тази на астронавт при излитане, достигаща около 2,93 метра. Кристиано Роналдо притежава едва 7% телесни мазнини, което е значително по-малко от коефициента за професионален футболист, който е от 10 до 11% телесна мазнина. Легендарната седмица на 14 годишна възраст е изключен от училище, защото е хвърлил с толкова учителка, която се държава неуважително към него. Поради това той се посвещава изцяло на футболната си кариера и оставя училището на страна. Кристиано Роналдо минава през изключително много клубове из целия свят. Започва в Португалия през градския отбор Мадейра, след това иска да отиде в Спортинг Лисабон. От Спортинг Лисабон го приемат в Манчестър Юнайтед, след това от Манчестър Юнайтед отива в Реал Мадрид, от Реал Мадрид отива в Манчестър Юнайтед, което е в Англия и после доминира до ден днешен в Саудитска Арабия в сегашният отбор Ал Насър. Университетът на Британска Колумбия в Канада предлага курс, посветен на живота му и глобалното му влияние. Летището в Мадейра е кръстено изцяло на него с името Аеропорто де Кристиано Роналдо. Той е най-добрият реализатор на мъжкият професионален футбол с общо документирани, официални и реализирани над 800 попадения. В португалското градче Фуншал има музей, посветен изцяло на Кристиано Роналдо и трофеите му през цялата кариера. В 2011 година Кристиано Роналдо продава златната си обувка на търг за 1,5 милиона евро, за да финансира училища в Газа. Кристиано Роналдо избягва алкохола заради баща си Жозе Динис Авейро, който умира от алкохолизъм през 2015 година. При пристигането му в Манчестър Юнайтед той моли сър Алекс Фъргюсън да му даде 28 номер, с който той до сега е играл в Спортинг Лисабон, но сър Алекс Фъргюсън отрича и казва, че ще му даде номер 7, който преди това е бил притежание на големите имена като Джордж Бест и Дейвид Бекъм. Бонус факт: Кристиано Роналдо е най-следената личност в социалната мрежа Instagram с над 679 милиона последователи. Това беше от нас. Аз бях Скаличката на БГ. Зад камерата в момента е Супер Дани. Днес ви представихме 15-те факта за Кристиано Роналдо, моят личен идол и легендарната седмица. Кристиано Роналдо дос Сантос Авейро. Абонирайте се, харесайте видеото, споделяйте се с приятели, за да може да правим Watch Time Hour и да продължаваме да инвестираме в такива интересни видеа. И не зарадвайте с subscribe бутона и камбанката. Бъдете здрави, това беше всичко от нас. Чао!